Вие сте с адвокатска кантора Кавазова и днес ще говорим за отказът на държавен орган да издаде определен документ. При подадено заявление за извършване на дадена административна услуга, държавният орган е длъжен да издаде документа, освен когато не са налице предпоставките за отказ. Общият срок за издаване на административен акт е 14 дни от датата на започване на производството, т.е. от подаването на искането. Този срок може да бъде удължен при необходимост, например за представяне на допълнителни документи или поради други причини. Винаги, когато срокът е удължен, това се съобщава на заявителя. В случай, че държавният орган не се произнесе в срок, същото се счита за отказ да се издаде документа или така нареченият мълчалив отказ. Този отказ може да се оспори в едномесечен срок от изтичането на срока, в който държавният орган е следвало да се произнесе. Жалбата се подава пред съответният административен съд. Съдът задължава административният орган да издаде документа, като не дава указания за съдържанието му. Вие бяхте с адвокатска кантора Кавазова.